Хора, тук що открихме, че тези черви Харибо Worms са някакси... Да, ще ви разкажа. Има оранжево с лилаво. Добре. Ето го. Оранжево с... Това трябва да е лилаво. Има зелено с... такова. С бяло. Ето, взимаме сега всички оранжево с лилаво. Ето ги. И всички бяло с зелено. Ето това са. Сега пише, че има жълто и розово. Ето, жълто и розово. Имаме всички жълто и розово. И пише, че има оранжево и лилаво. Ето, като това е. Ето, тук едното е, че се повтарят. А пък другото е, че има цяло розово, което не пише, че има, и което никак друг път не съм виждала, и бяло и лилаво. Това мисля, че съм го виждала друг път, но не пише, че го има. What? Тук имаме и други бомбони, в които не съм намерила до сега нещо, защото не съм ги отворила. Но да, ще ги отворя.